Последната година, а и тази, не е особено добра за транспортния бранш, но нека да го погледнем наистина като двигател на растежа в контекста на темата на днешната конференция. Господин Арабаджиев, да започнем с вас. Благодаря ви. Първо искам да кажа, че икономиката на България е икономика на колела. Всеки един от нас е свързан с автомобилния транспорт. Всеки консумира продукция, която се вози с нашите камиони, и това е част от ключа, че ние трябва да препознаем транспорта като основен приоритет на икономиката ни. Транспорта и логистиката осигуряват 18% от брутния вътрешен продукт на страната и малко хора може би знаят, че в България има регистрирани около 15 000 транспортни фирми, 14 874 към тази сутрин, с над 77 000 превозни средства, и това е генераторът на растежа, ако той би бил препознат като един основен приоритет от страна на държавата. Тук отново стигаме до това, с което завърши предишния разговор, за политическата стабилност и прогнозируемостта на стратегическите цели на нашата държава. Но нека продължим, господин Стоянов. Много ми се иска да дадете някакъв конкретен пример от вашия бизнес, тъй като вие сте в него отдавна, преминали сте през всякакви предизвикателства. В момента кое ви прави част от растежа на българската икономика? Има ли нещо, което може да дадете като пример от себе си, извън обобщението на господин Арабаджиев? Първо, благодаря за това наше присъствие. Ние сме част от, или мога да кажа наистина, гръбнака на транспортния сектор, като сухопътен превоз имам предвид, тъй като всички процеси, които икономиката извършва, минават през нас. Ние създаваме условия всички производители и търговци спокойно да продават на всички континенти, на всички хора по света стоките си, без да мислят за това, как те ще пристигнат до тях. Ние представляваме веригата за доставки до самия клиент. От мига, в който някой решава, че трябва да продаде, да произведе нещо. И самия факт, че забавянето по границите дава импакт от 1 милиард на година върху икономиката, може да си представите цялото влияние с това, че никой няма как да си представи света без транспортна инфраструктура. Но ще добавя инфраструктура, защото ние надграждаме инфраструктурата на съответните пътища и изобщо начина, по който ние се предвижваме. Изключително важно е за нас. Ние сме част и ако цялостно света и в това число и България не обърнат внимание върху това как ние се предвижваме, съответно това ще доведе до негативни последствия за цялата икономика. Господин Христов, на фона на тези стряскащи числа, които чухме за загубите, които бранша търпи от това, че ние все още не сме пълноправен член на Шенгенското пространство по суша, как тогава този двигател може да продължи да съществува? Аз бих започнал от там. Първо, че България има големи традиции в тази индустрия още от преди годините на демокрацията. Предполагам, че част от вас са чували за компанията Сомат, но едва ли знаете, че тя беше европейски шампион. Тя беше най-голямата компания в Европа и бих казал и най-модерната за времето си. Абсолютно по западен образец. И няма случайност това, че господин Макрон още преди да стане президент, като икономически министър спомена в едно от първите си слова, в което започна протекционизма, думата български шофьори и заплахата от източна Европа, но той спомена България като държава. Не случайно и тук, гледайки по графиката, видях, че между
2007 и 2016 България има един от най-малките икономически растежи. Мога да ви кажа, че нашата индустрия почти се удвои през това време и тя се удвои ясно, че не на база на българската икономика, работейки между страни от Европейския съюз. Т.е. това е една изнесена услуга, която вкарва доход в българските компании, в българските работници и служители, които потребяват в България. За жалост сега Шенген, освен икономически загуби, аз мисля, че има една още по-голяма загуба от това. И това е липсата на работна ръка. Разбира се, това не е само в нашата индустрия, но тъй като говорим в случая за нашата индустрия, това да чакаш толкова време по границата, мислите ли, че е човешко и кой човек може това нещо да го понесе? Знаете ли, например, че от Ботевград до Видин за тази отсечка, която е колко долу-горе, Данчо, около 170-80 км. Дори по-малко. Ние, като компания, сме реализирали около 70% от всичките си пътно-транспортни происшествия в тази отсечка, от които 90% са тежки. Всяка година губим човешки животи там. Как обаче този проблем с работната ръка, който очевидно се очертава като много голям в вашия бранш, може да бъде преодолян? Господин Арабаджиев, как виждате вие? Знаете ли, ние сме провели десетки срещи с С кого? С държавните институции на ниво министри, заместник-министри, шефове на агенции. Знаете ли, че хората до мен чакат по 6 месеца, за да бъде одобрен един шофьор от трета държава? Визирам Турция, визирам други държави, които са около нас, за да могат те да го наемат на работа. Докато в Полша, в Литва, до такава степен са минимизирани проверките и бюрокрацията, че в рамките на между 7 и 10 дни този човек започва работа. И ние казваме, дайте да видим механизъм, по който дали ще бъде синя, зелена, жълта карта, да намериме вариант, при който тези хора да получават бърза писта, ако в последствие се окаже, че те не отговарят на изискванията на службите, окей. И какво ви отговарят? Защо това не се случва? Работи се. Но резултат няма. И това е един от основните проблеми на транспортния сектор. Липсата на работна ръка. А повярвайте ми, заплащането в транспорта е на европейско ниво. Включително по последни изследвания българските шофьори са с най-голям разполагаем доход от европейските си колеги. Какъв е той, можете ли да кажете? От порядъка на над 3200 евро. И въпреки това няма хора. Кой би тръгнал да работи, когато вчера на граничния пункт КП-Коле Капитан Андреево се чакаше 63 часа, за да се влезне в България. И представете се след 63 часа чакане на Капитан Андреево да отиде на Русе и да чака още 14 часа. Или на Видин да чака 17 часа. Нали разбирате, че тези 80 часа, ако един камион не се движи, той не генерира приход, а на всичко отгоре, когато в случая чака, той генерира загуби за бизнеса. И тези загуби, тук Ники наистина е обещал да говори балансирано. Това, което той спомена за доклада, който ние изготвихме, това е мекия вариант. Агресивният вариант е 645 милиона евро на година. Да, това щях да ви попитам, господин Стоянов, всъщност ако това продължи, ако не влезем в Шенген и послуша до края на тази година, защото никой не знае какво ще се случи. Европейски избори, после избори в Австрия тепърва, работи се както в България, така и в Европа. Как ще се отрази това на вашия бизнес? Доколко сте застрашени и всъщност каква е заплахата за вас основно? Заплаха
От сега не може да се каже да гадаем по този начин. Това, което трябва да се направи обаче, е още допълнително възможности за преминаване и да се увеличи капацитет. Така или иначе. Тъй като ръстовете на икономиката са видни за България, за цяла Европа, ние не може да минаваме само по 2 моста река Дунав, ние трябва да минаваме поне по 4. България трябва да се изгради. Това лято ще минавате по мост и половина. По мост и половина, да, което е още Тъй като ще има ремонт на Дунав мост при Русе и ще се движат само в едната лента автомобили. Точно така. Ние трябват ни поне 2 тунела, които да избегнем, защото си говорим за зелена сделка. Всеки един камион от София до Видин, освен че претърпява, аз подкрепям тези числа, които каза Христо, за най-голямата щетимост по този път. Там е и най-високия разход на един автомобил. Над 30% един автомобил изгаря в повече. Тоест 70 км плюс по-голям разход над 30% по тази отсечка прави изграждането на един тунел под Петрохан задължителен просто, за да може наистина ние да излезем с ясно съзнание, че икономисваме истински. Това значи горе-долу на ден си го представете 2 от най-големите цистерни дизел да се изгарят във въздуха и така, без да извършат никаква работа допълнително. Тоест, това са неща, които са много важни. Но те пак са в нашата градина. Те са в нашата градина, те влияят на нашата рентабилност, влияят и на това, че за да се изгради този тунел, това ще го направят български компании. Ние съответно всички ще имаме ползи от това и ще се повиши целият продукт на България, ще се повиши цялата инфраструктура като цяло. Ще ви дам пример. Ние сме в индустриална зона Божурище, над 40 много уважавани компании и преминаваме по един път, който едва се разминават 2 камиона и чакаме на прелез. Нашите хора пътуват с около 20-25 минути повече от нормалното, като има проект за километър и половина, който да излезе директно на магистрала Люлин. И това нещо вече 6 години, 7 не се случва. И това са 40 топ компании, които очакват от правителството и всяко правителство идва и обещава. Да, това ще се случи. Така и си тръгва и идва следващото. Другото правителство идва и казва, тези така ще ги оправим, този проект не е хубав, ще дойде друг по-хубав проект и път няма. И чакаме влака да минава, така, и 100 човека от двете страни стоят в задръстване и чакат едно влакче с един човек вътре да премине през бариерата. Така че примерите с инфраструктурата са изключително много и за това, че ако ние не направим стъпки, заплахите тогава ще са страшно много. Да, имате реплика. Да дам още един пример, понеже въпросът ми беше какво правят институциите. Преди около 2 години, виждайки какво се случва, между другото, пункта Капитан Андреево Капаколе е най-натоварения в Европа и втория в света. И виждайки какво се случва там, виждайки непрестанното увеличаване на трафика, ние казахме на правителството: вижте, предстои зелена сделка. Връзката между Лесово, Хамза, Бейли, от този пункт, когато влезнеш, отиваш по един много ужасен път Елхово и после отиваш на магистрала Тракия. Ние казахме: вижте, трябва да се построи един мост над река Тунджа и 7 км път. Това ще намали с 50 км разстоянието на всеки един камион, който влиза през тази граница, респективно ще доведе и до икономия на гориво и поне час и половина спестяване на времето. Един министър, на който не искам да му споменаваме, каза: чудесна идея, страхотно. И знаете ли, 2 години не е построен 1 метър от този път. А за мост няма да говоря. За съжаление, този тип негативни примери са ужасно много. Господин Христов, вие какво бихте добавили тук в разговора за рисковете, предизвикателствата, ако нещата продължат по същия начин, който очевидно е далеч от позитивното? Пак бих се върнал на работниците. Да. На времето Макрон започна с така едни изрази от типа на източни роби, че били без никакви доходи, изоставени по пътищата. Това не беше истина, защото нашите работници още от 2007 можеха да работят във всяка една европейска фирма, когато си поискат без абсолютно облегчени процедури. Така че няма как да плащаш по-малко за едно и също. Сега
обаче няколко години по-късно вече всички статистики говорят, че нашите шофьори са най-добре възнаградените в Европа. Данчо каза една цифра, все пак ние като работодатели, тя е, аз ще кажа в лева, все още не сме в еврозоната, между 6 и 7500 лева нето. Това е дохода, средния доход на един международен шофьор. И въпреки това няма. Едната причина е защото един елементарен закон за облегчена процедура, каквато има в доста други европейски страни, които направиха индустрия чрез това нещо, и за това, че ние издевателстваме на тия шофьори с инфраструктура и с ред други подобни мерки. Сега, разбира се, нали, Европа също се включва чрез пакета мобилност, като обеща, че ще построи паркинги с хотелска част, с така други битови условия за добър живот. Няма нито един изграден, освен няколко частни инвестиции. Изключително не стигат. До последно камиона не се знае, предвид регулациите, които са в Европа за времето на каране, на кой точно паркинг ще спре, за да тръгнем да му търсим хотел оттам нататък, когато той навлезе в тази почивка, на колко километра ще оттам, на 30, на 50, къде ще му пратим такси, къде ще отиде. Това е някакъв ад в момента. Тоест ние още повече усложнихме. И сега, понеже вече тези същите шофьори получават по-голям доход, отколкото западноевропейските си колеги, започва да се мисли как можем да го обложим този доход и дори да оставим този доход в други страни, а не при нас. Ако това беше преди пакета мобилност, аз въобще нямаше да му обърна внимание. Ще да кажа, това е несериозно дори, абсурдно. Но аз така казах и за пакета мобилност, че е нещо абсурдно. А то стана реалност. Реалност, която 5 години продължи като някаква регулация за измислене на едни правила и те в момента, по-голямата част от тях не могат да бъдат приложени. Можете ли си представите за какъв абсурд говорим? Само и само да не би някаква индустрия от Източна Европа, пък камо ли от България тя да просперира. Но тук, може би, нали, разбира се, и ние като бранш, нали, не бяхме така обединени, може би, както са сега. Може би, да, човек в трудности тогава търси, нали, обединение. Може би трябваше да бъдем по-подкрепени от държавата, пък като възможност, нали, за по-голяма икономика, за повече работни места, включително, нали, и на чужденци, които ще оставят своите доходи и потреблението ще остава тук. Бях си подготвила да ви питам дали държавата, институциите са майка или мащеха, но мисля, че то стана пределно ясно за всички. Остана ни време за по едно финално изречение, финални думи. Ако трябва наистина сега имате възможност да поискате, какво точно пред вас стои властта в лицето на държавата и вие имате едно изречение, в което да формулирате най-важното. Искаме разбирането, че ние наистина можем да правим успешен бизнес и да ни чуят. А чуят ли ни, би следвало да направят и следващите стъпки. Защото транспорт е една кауза, една отдаденост. И аз си мисля, че той трябва да бъде припознат като много ценен държавен приоритет. Тук не говоря за самия бизнес, говоря за самата визия за развитие на икономиката. И приключвайки ще кажа, че например една Литва с 2,5 милиона население направи от транспорта и индустрия и там има компании с по 3, 4, 8 хиляди камиона. Тоест, къде е България? Не вижда ли златната си кокошка, която излиза през Дунав мост с всички регулации? Господин Стоянов, вашето изречение. Аз пожелавам да инвестираме в инфраструктура. Ние знаем какво да правим с нея. Ние инвестираме в хора, в обучението на хора. Ние, българите, сме добри менеджери и създаваме наистина конкурентни компании, които очевидно бъркат доста европейски интереси. Ние ще продължим да ги бъркаме и ще създаваме още по-добри условия, както за служителите ни тук в България,
така и генерална услугата, която изнасяме от тук навън. Господин Христов. Аз бих призовал за повече разум, логика и най-вече действия. Не са толкова сложни нещата, не е нужно да откриваме отново Америка. Мисля, че всички разумни икономисти и дори политици разбират нещата, но не им стига смелост или някои други политически нюанси да направят някакви реални неща за собствената си държава в крайна сметка. Толкова ли не ги вълнува след време някой как не се намери един да иска да влезе в историята с нещо хубаво в тази държава, да го споменават и да го пишат в някои учебници? Бъдете оптимист, може и да се случи. В крайна сметка надеждата умира последна. Благодаря ви, много интересна дискусия. Наистина желая ви успех и по-добри дни.